Мобилно приложение Zebra за ДП. Мобилното приложение Zebra за ДП е предназначено за таблети и смартфони. То съдържа всички важни глоби, санкции и контролни точки, които могат да бъдат налагани от правоимащите органи при нарушаване на правилата за движението по пътищата на територията на страната. В приложението се предлагат допълнително и следните секции. Видеообучение съдържа тематично подредени кратки видеофилми, които помагат за по-лесно усвояване на правилата за движението по пътищата. Правила! Подредени тематично интерактивни видеоклипове, пресъздаващи ситуации с основните правила за движението по пътищата. Знаци, всички групи пътни знаци и маркировки. Опасни ситуации, интерактивни видеоклипове с опасни пътни ситуации, като са пресъздадени различни метеорологични условия, дъжд, мъгла, сняг, годишни сезони, светла или тъмна част от денонощието, през които се случват събитията и е анализирано тяхното влияние върху поведението на пътя и стила на управление. Zebra – обучение в движение.